следващите минути отново ще си говорим за театър, макар и в по-различна форма. Тази седмица се проведе първият по рода си фестивал за импровизационен театър у нас по идея на номинирания за БАФТА актьор Мартин Христов. Какво се случи там, разказва Станчо Станчев сега. Много се радвам, че съм тук във Варна, мой роден град, и прекрасно е, че ще пия за вас! Да, да, да! Благодаря! Как е Ала? Как е Ала? Ала заминала! Уже на Израел! Гледай колко съм красив, стал гледал! Ама Антони Хопкинс. Въображение, спонтанност и добро настроение без правила. Това ни предлага импровизационният театър. Има ли граници импровизацията? Ами, мисля, че трябва да има някакви граници, и то предимно морални. Иначе, разбира се, всичко е възможно на сцената. Има хумор и хумор, има игри и игри. Така че, може би, е до личното усещане на всеки един индивидуален актьор да разбере къде е неговата граница. Мартин Христов е актьор от сатиричния театър, част от Bitter and Sweet импро театър. Те и още пет групи радваха столичната публика на първия по рода си фестивал на импровизационния театър. Аз ще взема Васил Левски. Участник номер 3. Нека отново бъде танц. С характерно движение. Ще ви покажа последното си характерно движение. Никога до сега не са се качвали толкова много групи на едно място, и това беше цялата идея на фестивала и специално на това шоу, така символично накрая, наистина да се качим всички групи и да играем заедно, защото фестивала няма състезателен характер, той няма жури, няма награди. Има за цел точно това обединение на всички групи и популяризирането на този жанр импротеатъра в България. В импротеатъра публиката има ключова роля. От вас ще искам да ми кажете една любопитна съществуваща професия, която да е тема на тяхната сцена. Рибар. Рибар? Така ли? Да. Да, рибар, добре. Астролог. Рибар, астролог. Астролог, зодия риби. Правила има ли? Вие самите поставяте ли си правила? Да, да. Има, разбира се. Сега той е импровизационен театър, обаче това не означава, че може всичко и всякак. Нали, разбира се, тези неща, които виждате на сцената, те се тренират по определен начин, принципи, и се учат. Има уъркшопи, има отделни школи и те се натренират, но реално наистина съдържанието вътре, като теми и сюжети, това наистина вие го виждате само един единствен път, защото то никога няма как да бъде повторено и идва от публиката. Аз съм донесла всичко, което ми казахте, да, за да ми направите пълна астрологична картина. Как е, нали? Точно така. Зодия Риби. Зодия Риби, да. 3 марта. Да, да, да. 3 марта. 3 часа. Значи, ние вече след 11-тият сеанс създадохме съвсем друга връзка един с друг. И аз мисля, че това, което един намира за неприятно, друг намира за... Очаквателно. Точно така, Катя. Стоп! Сцената продължава в танца на ухажването между двамата.